сериозен депозит, сериозна банка за сериозни хора. Първа инвестиционна банка, е? Хире, и аз съм сериозна. Сериозна. Хубаво, че съм аз сериозен. 15 години се държим парите в тая банка. Няма грешка, айде. Сите, моите ги затворих. Стина Киркина, от нея взех капачките. Стринке! Ще ги слагаме в Първа инвестиционна банка! Е, защо не ми каза? Сериозен депозит от Първа инвестиционна банка. Ти ми върнеш капачките? Няма да ѝ върнем капачките. А как ще върнеш? Стига, че ги отворих за банката.